Зимата е периода, в който имаме възможността да се затворим, да се фокусираме и да се подобрим във всеки аспект от живота си. Но това в никакъв случай не означава да сме самотни. В това видео ще взема с мен за ден от моето Winter Arc предизвикателство. Ще видите как пробвам ледна таван на приятелят ми, както и домашната му сауна, и ще ви споделя как водя социален живот, когато ставам в 4 сутринта и как създавам женски приятелства в 20-те си години. Така, по принцип идеята на днешното видео беше да правя рутината на Георги или просто някаква екстремна сутрешна рутина. Аз събрах че съм станала в 4 и да снимам, че ставам в 4, защото аз ставам в 4 от 2 месеца. За мен това нещо е съвсем нормално. Та нали ще ми правиш първата сутрешната рутина, така че направо ще я се инструктирам точно какво правя, като дойда тук. Добре, остави кафето и да почваме. Първото нещо, което правя е да светна лампата. Така, сега отивам до кухнята и отваряш фризера. И взимаш шишетата. Всичките? Да. Мисля, трябва да вдигнеш това. Така, дърпай. Дърпай, дай. Подлагането на тялото на студена температура води до отделянето на адреналин. Обикновено води до завишена концентрация и нива на енергия през деня. Проблемът е, че повечето проучвания и това, което се препоръчва, е температура между 10 и 15 градуса. Затова, въпреки че беше студена сутрин в 7, трябваше да напълним ванната с замразени шишета, за да намалим температурата още повече. Как да ги отворя? Не, то е невъзможно да се отвори. А то какъв е смисъл да се отвори? За да мога водата да изстуди другата вода. Но то няма вода вътре, то е лед. Да, ама той иначе така няма такова и така виж. Така се прави. Така си ще пише. Докато аз просто съм момиче и не мога да се оправя сама. Тази лампа всъщност имитира дневна светлина, защото когато станем, ние е 4 часа сутринта и няма слънчева светлина, но в момента вече е всъщност 7:30 има, но по принцип няма. Освен студената ледна вана, Георги има сауна, която представлява една торба с топъл въздух. Студява сауната. И сега, докато се студява ваната, ще затоплям и сауната. В принцип, аз съм правила студени душове преди, даже аз от 2 години си правя периодично студени душове, като нещо се депресирам, защото ми помагат с настроението. И Георги беше много шубе го беше много шубе студените душове. И аз издържах повече от него, обаче от към ледни вани аз никога не съм правила. И определено не се чувствам толкова компетентна, колкото него. Желам да бъда просто момиче, което не може да се справи с трудните неща. Държа да отбележа, че тук няма отопление и вече наистина започва да става студено навънка, така че дори самото влизане в ваната ще бъде много забавничко. Това е сауната, муши се в контакта. Иначе по принцип сауната, нали, heat exposure за жените е по-добре. Да. Така че за дамите, помня, че повечето хора гледащи този канал са жени, ледните вани определено не са за вас, поне според мен. Но това е определено нещо, което може да ви помогне. Имайте предвид, че това е инфраред сауна, т.е. това не е обикновена сауна. Може би най-големия плюс е, че нали, като влезете в сауната, особено за вас жените, имате коси, които стават мокри, нали, потите са там и така нататък. И мен лично най-ми пречи жегата на лицето, т.е. на дишането и така нататък. А доколкото тук реално лицето не ви е вътре, т.е. лицето няма да ви се поти, т.е. косата няма да ви стане на мърлю. Прави, че инфраред, реално топлината не се усеща по същия начин, по който обикновена сауна. Ако влезете в обикновена сауна, която е 80 градуса, ще ви е много топло. А доколкото тук реално просто усещате все едно е 30 градуса навънка. Нещо е такова. Все едно е просто топъл летен ден. Това е, кажи го да е. Одялото, по принцип може и без одяло. Проблема на това да го правите без одяло е, че реално потът ви отива директно на сауната и т.е. трябва да я чистите постоянно, защото евентуално се вмирише. Така че просто така влизаш, мушиш си краката, естествено гол и ето така се задиваш. Така, тук нали е точно отвора за главата, това се запечатва и просто стоиш така вътре. Ти си на малко пешкуче. И се пържиш. Цяло сауната е 1200 лева, нали, без оделата, с оделата идва на 1500. С отстъпката оделата идват безплатно почти. Мисля 1000 лева за домашна сауна. Сега заслужава си поне според мен, особено предвид и кой произвежда. Вече треперя. Така. Давай, влизай. Сега трябва да... Да. Влезни удобно, влезни, давай. Слезни цялата. Не мога
Боже! така. 60 секунди, нали ги броиш? Да, броя. Не дай да мърдаш и просто дишай. От диафрагмата. От диафрагмата. Тялото ми отказва вече. Ще държиш 3 минути. Не, 1 минута искам. Колко стана? 1 минута станах. Добре, айде. Ай, снимай кърпата видео. Какво? Майко ми, то цялото ми тяло си. Гърги вече те признавам за мъж. До сега не ме признаваш ли? Аз не си усещам тялото. Значи всеки хейтър в коментарите го канят тук специално. Събуди ли се? Бързо. Така. Сега трябва да влезеш вътре в това. Да. И се завивам. Да, сега се завиваш, точно така. Така, сега ще завием крисито. Така. Ще просто будна и концентрирана, нали? Аз не мога да затворя. Аз ако искам да затворя очите, няма да се затворя очите. Да. Това не се прави вечер, между другото. Много хора казват, че правя студен душ вечер, моля ви не го правете вечер. Това е за събуждане. В момента, в който влязах, си казах, това е студен басейн. След което просто immediate reaction ми беше да избягам. Да, осъзнах, че мога да издържа, ако искам по принцип повече. Ако някоя смела дама иска да го пробва това, след като влезнете, мисля, то реално при самото влизане, вие трябва да имате нагласата да се успокоите. Тоест това трябва да ви е главната единствена цел. Защото като влезнете и т.е. постоянно мислите спокойно, всичко окей, и се концентрирате върху дишането ви, т.е. реално вие са едно посредством дишането премахвате чувството за студ. Как да го обясня? Все едно махате напрежението. Мисля така, като такова издишам и не треперям. Т.е. не усещам страничните ефекти от студа на тялото ми. И в мига, в който спра да дишам, така. Аз съм човек, който редовно практикува медитация и затова бях окей до някаква степен, защото с дишането може да си регулираш до много голяма степен на нивото на стрес. То всъщност, между другото, гривните лук, дете медитация, т.е. ако вкарате като активност медитация, както вкарате тичането, ви изписва с колко ви се намалява стреса, т.е. heart rate, когато медитирате. И ти пише вместо maximal heart rate, както при тичането, ти пише minimal heart rate. Да, то пише и Maximal Heart Rate. Тоест Minimal Heart Rate е най-ниското ниво, което е падал пулс. Най-ниския пулс, който сте имали. В принцип, ако дишаш много rapidly, това също може да успокои нервната ти система, защото след това дишането ще ти се нормализира, тъй като ще кажеш на тялото ти: о, вау, това е да дишаш стресирано. Аз всъщност не съм стресиран. Това беше само главата ми. И да, не знам дали някой разбра това нещо, но дишането помага много. Аз сега съм най-голямата фенка на Wim Hof. Гледах точно 2 видеа свързани с него. Ако си търсите медитация и по принцип ви е скучно докато медитирате, пробвайте неговия метод. Честно ви казвам, няма да ви е скучно. Правиш между 30 и 60 вдишвания и издишвания, като няма почивка между тях. И после задържаш за между 1 минута и 3 минути, зависимост, нали, колко си експириенснат. И това е. Така може да стигнеш до доста mystical experiences. Хора поне казват, че по този начин се стигли до някакви mystical experiences при медитация. Значи някой ме беше нахейтил в коментарите, че съм луда, нямам приятели и съм затворена по цял ден в нас. Но ви кажа, че по-социална не съм била през живота си, въпреки че ставам в 4. Ако имаш желание, има и начин. Просто с моите приятелки не излизаме вечер. Една приятелка ми предложи да излезем в 6:30 онзи ден, обаче аз трябваше да й кажа, че в толкова си лягам по принцип. И да, възпрепятстваме в някакви обстоятелства, но реално, ако много желая, мога да се направя bedtime 10 за определени хора. Мисля, че по-големият процент от хората, които смятат това, което ние правим за странно, са хора, които ги е страх от отхвърляне. Прави, че повечето хора излизат вечер и така нататък. Ти ако лягаш и ставаш като нас, ти няма да се цепиш от колектива. И друго нещо, което забелязваме, че откакто започнахме наистина да бъдем толкова стрикни и откакто стартирах и поредицата, нали, не умирай, в пъти по-качествени хора се свързват с нас. Наистина, доста ни се промени кръга последните 2-3 месеца, даже последните 6 месеца, така да го кажем. И наистина всеки един човек, с който общуваме, някакси допринася за нашия живот. Не е просто някой там, с който сме пили кафе. Така да ви го кажа.
не е така, така като лежиш много приятно, нали? Тя излизаме на слънце. Още в момента ми е студено. Сега се сгрееш. Тялото ми е студено просто. И тия дрехи са просто като нейлон отгоре. Нищо не правят. Не, сега се сгрееш. Цял ден ще съм така сигурно. Ами, че съм много будна. Че съм... Вътрешно съм така. Аз не мога да затворя очите. Те просто така са някой така ги прави. Да, така 10-15 минути. Той има фаза циркаден ритъм, да влезе малко слънчице. И т.е. поне това, което се случва при мен е, че слънцето ме затопля. Защото и аз всеки път се чувствам малко така студен, докато не ме гръдне слънцето и след това съм окей. Иначе, по принцип, ако ставате по нормално време, т.е. примерно към 7-8, излезте навънка на слънце, не през прозорец, на директна слънчева светлина. Това страшно много ще ви подобри съня. Значи, ако не ви дадат пари за добавки за сън и подобни глупости, сутринта Sun Exposure. Най-доброто нещо, което може да направите. В случая ние имитираме слънцето с ярка светлина, защото ставаме в 4, то няма слънце навънка. Да, затова казах да включи лампата. Да. Как се навих да го правя това нещо, аз не знам. Предполагам, знаете, че заедно с тренировките върви здравословното готвене, което се превърна в моя страст и през последните месеци имах много открития и творения в кухнята и съм много щастлива да ви уведомя, че ги събрах всичките в моята нова книга, където ще намерите 30+ от любимите ми рецепти, от торти и браунита до пици и бургери. Има по нещо за всеки и книгата ще е на специална цена до 6 ноември, така че побързайте, отидете на моят уебсайт kkfit.bg. Но тук ще сега ще се опитам, така бях гледала, че може човек... А защо? Просто, то... Все едно така на две. Да, сега ще ти кажа да го направиш на две. Да, точно. Сега това е идеята. Вау! Да, направихме страхотни канелени руца. Аз, свърших повечето работа. Аз въобще не дойдох, след като вече беше втасал тестото. Сутринта си направих ледена вана, сега правя канелени руца с Ани. #баланс. Като цяло това е нашата традиция. Да. Вече около 5 пъти сме го правили, може би. Това е може би 5-я. Но като цяло се събираме. Готвим. Значи, проблема е там, че... Моля, колко хубаво изглежда! Да, проблема единствения е, че докато дойдем до тук и те са пруфнали още. Това е най-якото нещо, което да се прави в този сезон, между другото. Да. Днес ще правим бургери, за жалост няма да мога да покажа рецептата, предполагам. Но ще обясним отгоре какво е. Защо е. Ани също ще има готварска книга някога. Някога е така добро определение. Да, но когато я има, и двете ще имаме книжки. Това е целта. Аз директно си се чувстваме у нас вече и се привличаме по пижами на този етап. Това е хубав знак за едно приятелство. Ако вашите приятели, като сте заедно, не си слагат пижамите, да си седат с официалните дрехи, докато са у вас, това е голям турно. В смисъл, нещо трябва да ви светне лампичка, че не е както трябва. Да. Но по принцип, ако се каните у вас, вече си е някакъв напредък, между Ани има коте. Така, приличаме се и по това, че имаме малко джибаче. Аз имам 2 обаче, здравей. Той е малко обаче особен. Той е агресивен. Той е агресивен и не показва винаги любовта си. Но една сутрин го бях заварила и ми даде да го погалкам. Значи, лайфхак, ако правите бургерчета, това, което правя аз, малко ви издам тайни от книгата ми, но първо ги правя на топченца и после ги слагам в тигана. Слагам хартия за печене и ги спресквам, защото по този начин стават много тънички и се запичат много добре. Вау! Просто вау! Браво, Ани! Добре да и аз помогнах малко.
Напишете ми отдолу дали това е нормален girls night или само ние сме така и си готвим разни неща, като се видим. В смисъл, клюкарстваме, нали, да се кетчъпнем за всички драми в живота ни и да се опознаем. Аз в момента живея в Пазарджик, тя живее в Благоевград. Да. Тоест има някакъв диапазон, поне седмица-две, в които не се виждаме, понякога 3 седмици. И като се видим, трябва да кетчъпнем първо в какъв човек се е превърнала, с каква коса е, нали, и да се запознаем наново, нали, така, да направим някоя рецептичка. Да. Но след като издадем нашите книжки, направо една заедно да си направим. Да. Един колаб. Да. И просто всички да са супер доволни. Да. Да, и ще има рецепти за буквално всички. Храната главно храни душата. Няколко дена по-късно с Ани се бяхме записали на вечеря с Наталия Копилкина. С Ани сме големи фенки от известно време и бяхме адски воодушевени. Мисля, че бяхме най-воодушевените от цялата компания да я видим на живо. И двете бяхме с багаж тежък поне 10 кг и беше най-забавното нещо, когато се срещнахме на гарата и едва се предвижихме една към друга заради товара, който носихме със себе си. Бяхме седно, ще се изнасяме. Правихме си грима 2 часа, последно се ни погребат с него. Ани имаше екзистенциална криза за това какво да облече, а за това какво да обуя, но все пак в крайна сметка бяхме сладки и доволни. Тук може да ме видите за втори път през живота ми с топчета и срещата надмина всичките ни очаквания. Перфектно се напаснахме с жените на нашата маса и аз, която си лягам по принцип в 7, стоях до 12 без да почувствам и капка умора заради енергията на цялото събитие.
На следващия ден отново се озовах в женски кръг. Бях поканена в клуба за книги на Мели и беше адски уютно и релаксиращо. И да, съществуват жени, които могат в продължение на 3 часа да обсъждат книга. Хора, последните 2 дена бях на 2 събития. Аз плямпах преди и след цялото нещо. Доста с Ани плямпахме. Не, че казахме нещо съществено и нещо смислено, но просто никой от тези кадри няма звук. Мисля, че за добро се случи това нещо, но аз ще съм малко емоционално... Социалните ми батерии са тук. Са много ниско и съм ще да тренирам, но съм в София. Но няма да мога да ходя на фитнес днес. Това е положението и ще правя мат пилата тренировка. По принцип, зимата правех тук-там някоя пилата тренировка, просто защото е много удобно да си вкъщи, да си пуснеш на лаптопа нещо. Но последно време не съм, защото честно казвам смятам, че пилата не е толкова ефективен за покачване на мускулна маса, колкото фитнеса, нали, очевидно. Но наистина те кара да активираш мускули, които никога не си знал, че съществуват преди това. И всеки форм of movement е добър форм of movement. Добре, оказва се, че просто микрофонът на моята камера не работи. Това нещо супер много ме изнервя, защото си мисля, че имам звук и всичко е наред. После поглеждам кадъра и също се оказва, че няма звук и нищо не е наред. Но въпреки това искам да ви кажа каквото ми се искаше да ви кажа, защото смятам, че трябва да го кажа. Въпреки обстоятелствата, въпреки това нещо. Това е най-добрата комбинация, която някой ще дадете през живота си. Да, може би не през живота си, но наистина е моят breakfast obsession в последните... Просто имам периоди, в които го ям постоянно, после спирам, после отново го ям. Последните 2 дена съм просто по цял ден насам там. В момента е единствения момент, тази сутрин, в който ставам насаме със себе си, да ще малко ще излизам с Георги, така че пак няма да седна насаме със себе си, но... Значи миналата година по това време аз не излизах много с женска компания, главно се социализирах с приятелите на моят приятел. И чак сега осъзнавам, че това нещо може би не е било най-добрата идея за мен и определено ме е изцеждало, не защото те са лоши хора, те са страхотни пичове, просто едно е мъжка компания и мъжка енергия, друго е женска компания и женска енергия, разбира се, стига да имате общи интереси, теми за разговор и така нататък. Обаче, реално, жените наистина можем да си предаваме и създаваме изключително много енергия, когато се събираме. И това супер много може да ни зарежда, доколкото не мисля, че жените може да се зареждаме по същия начин от мъжете. И не съжалявам за това нещо, не ме разбирате погрешно, просто ви го казвам, защото според мен с половинката си трябва да си имате, това казах и по-рано във видео, трябва да си имате отделни приятели и отделен живот. Аз този ден бях на вечеря с Наталия Копилкина. Бяхме заедно с Ани, една моя приятелка, която ви показах по-рано. И всъщност това беше, не мога да ви го опиша, беше абсолютно уникално, защото ние с Ани първо седнахме също други 2 момичета, които бяха дошли също по-рано. Те се оказаха нашата студия, едното момиче даже беше родено на моята дата, след което до нас седна една жена, която просто си каза, аз си ви усетих вас, с нея също през цялата вечер просто си говорихме, се захванахме с нея на всякакви различни теми и си обменихме информация, контакти и всъщност скоро може даже да направим нещо заедно, защото тя си има нейна професия, в която е развита. Аз разбирам от социални мрежи и мога да дам някакви полезни съвети. И цялостната идея на събитието беше жените да се запознаят и да си бъдат взаимно полезни. И всъщност Наталия малко закъсня, но ние дори не усетихме кога тя идва, просто защото всичките се заговорихме. Когато Наталия дойде, първо говореше, задаваше въпроси, даваше възможност на жените да питат въпроси, после сядаше на всяка маса, говореше с жените, обръщаше им индивидуално внимание наистина на всяка. Ако имаше въпроси, тя просто му отговаряше straight to the point. Тя наистина е този тип жени, които няма да го захросват ситуацията. Тя директно ти казва това,
който се нуждаеш да чуеш и просто е скандална. Аз го споменах в едно видео на Георги, но съм изключително голям фен на нейната работа и съм се записвала за нейни семинари и честно ви казвам, изключително много съм се променила от тези семинари. Искам да изработя някакъв код за стъпка, който да ви дам. Дори това да не стане възможно, аз все пак бих препоръчала Наталия на всяка една жена, защото от нейните семинари са толкова, тя казва какво да пишеш, какво да разсъждаваш, има домашни, смисъл не е просто информация, която минава от едното ухо и отива в другото. А следващия ден бях по клуба на Мели. Тя има женски клуб, в който всеки месец обсъждат дадена книга. Книгата беше "Живот в скалите" и въпреки че тази книга не резонейтна с мен, въпреки това успях да извадя нещо от нея, въпреки това успях да релейтна за разговорите. Исках да ги кажа тези неща, за да имате надежда, защото имах период в живота си, в който нямах много приятелки и се чудех, добре сега на мен какво не ми е наред, но всъщност точно за това се стават тези женски общества и събития, защото много жени се чувстват по този начин и много жени също имат чувството, че нямат приятелки, но разберете, че ние просто живеем в такова време, в което ако нямаш приятелка от детството, от училище, от университет, просто е трудно да се свързваш с хората и понякога наистина може да станеш там, особено в моята позиция, където не съм записала университет и директно започнах да работя, след което създах мой бизнес и така нататък. Понякога може да се чувстваш доста самотен, когато нямаш такъв кръг, в който да си избереш приятелки, но има начин и със сигурност ако се чувствате сами, не сте единствени. И както казах, точно за това се стават тези общества. Толкова много се радвам, че в България има жени, които инициират това, жените да се събират и да си говорят и да си помагат и просто трябва да ги потърсите. А нещо, което също трябва да правите е да търсите инициатива, просто да се запознавате с момичета, защото с Ани ние се запознахме всъщност. Тя ми беше гледала видеята, аз видях, че тя също има YouTube канал, видях, че супер много си приличаме и запознахме по интернет, което е скандално, защото ние супер много си приличаме, имаме супер много общи интереси, от различни градове сме и се запознахме заради Instagram и YouTube, което е прекрасно, така че просто ви инициирам, ако си вайбвате с някой момиче по чат, просто излезте на кафе, вижте се, защото никога не знаете кога ще целите момиче, с което наистина ще ви се паднат интересите. Имайте предвид, че за да изградите някакво приятелство, трябва супер много време да се виждате и ние се виждаме от една година. Вече спим една в друга, което е супер готино. И аз, честно казано, не вярвах, че такива приятелства е възможно да си направиш след определена възраст, но има как да си ги направиш. И просто исках да го кажа това нещо, за да дам надежда на някой момиче, което в момента се чувства малко сама, защото и аз бях там и много жени са там. Със сигурност аз бих направила по-напред някакво женско събиране, ако разбира се има заинтересовани. Много се радвам, че се социализирах толкова, че се говоря с толкова жени, но просто изпитвам силната нужда да се върна към тренировките, към нормалния режим на хранене, защото това нещо ме кара да се чувствам супер спокойна със себе си. Дори не го казвам от гледна точка на това, че си търся контрола към тялото. Не, просто наистина това да тренирам, да се движа тялото и да се храня здравословно, ме кара да се чувствам супер добре и много го оценявам всъщност, когато има дни, в които съм си в София, в които не се храня така, както по принцип се храня, не се движа така, както по принцип се движа. После като се върна към рутината в Пазарджик, се чувствам толкова добре и всъщност съзнавам колко енергия ми дават физически тези неща и колко добре се чувствам, когато се грижа за тялото си, но пък се чувствам много добре, когато се социализирам, затова смятам, че балансът между двете неща е много важен. Например, ако трябва да се виждам с хора да социализирам, мога да пренебрегна в някаква степен храненето и тренировките, защото това са някакви 2 дена, които никога няма да си върна с тези хора. Между другото, много искам да направя Winter Arc Challenge. 30-60 дена, още не съм сигурна, но мисля, че в следващото видео, ако съм готова, ще го спомена. Много силно се надявам това нещо да се случи. Просто към всичките да си направим едно предизвикателство, където да ставаме рано, да си пишем в дневника и да си направим нещо като комюнити и в последствие може да се видим. Не знам, но ми напишете дали това ви харесва като идея, дали бихте се включили в някакво подобно предизвикателство. Да, чао!